Един от случаите, който ще ви покажем тази вечер, е Чарлз Маккейг. 57 годишен пощенски превозвач. Той имал болки в гърдите. Отведохме го до офиса, сложихме го да легне, докато не получи отново болка в гърдите. Бива включен на електрокардиограма, но апаратът не бил в изправност. Ние знаехме, че има болки в гърдите и преди да спрем апарата, той падна мъртъв. Но преди да почине, той спадна в присъща ситуация. Започна да конвулсира, както повечето хора преди да умрат. И сърцето да спре да снабдява мозъка с кръв. Очите му се обърнаха, започна да посинява и спря да диша. Медицинската сестра му сложи интравенозна инжекция. Аз започнах външен сърдечен масаж. Но се случи странно нещо, когато спрях се реанимацията, за да сложа пейсмейкър. Когато се свестих, доктор Роулингс каза, че косата ми буквално се била изправила. Очите ми започнали да се опулват. Бях абсолютно изплашен до смърт. Бях ужасен. Животът ми може да се каже, че беше нормален. Много се забавлявах. Не само това, но се присъединих към църква, малък, на ранна възраст, заради родителите ми, които ми казваха: излез напред и се присъедини към църквата. Наистина не осъзнавах по онова време какво означава да принадлежиш към църквата или какво е да приемеш Христос. Рано една сутрин на път към работа минах през местната клиника в родния ми град. По това време си мислех, че може би имам сърдечен пристъп, но не им го казах. Така че отидох в клиниката при доктор Роулингс. Той ме задържа 3-4 дни, след което ми направи стресов тест. Докато го правих, си спомням, че ми се искаше да съм го приключил. И това е последното нещо, което си спомням. Когато се свестих, доктор Роулингс ми правеше изкуствено дишане и сърдечен масаж. Попитаме какво има, защото съм изглеждал доста уплашен. Казах му, че съм бил в ада и имам нужда от помощ. Той ми отговори: запазя да за себе си, аз съм доктор и се опитвам да ти спася живота, нуждаеш се от служител за това нещо. Докато правеше изкуствено дишане и масаж, той се опитваше да ми сложи пейсмейкър с другата ръка, за да ме върне. Скоро се носех във въздуха, наблюдаващ какво се случва долу. Все пак, когато се връщах в тялото, продължавах да моля: помогнете ми, моля, помогнете ми. Не искам да отида в ада. Помогнете ми. Помогнете ми. Тогава Пам, една медицинска сестра, каза: той се нуждае от помощ. Направи нещо. Тогава доктор Роулингс ми каза: повтори тази кратка молитва след мен. Аз вярвам, че Исус Христос е Син на Бога. Исус спаси душата ми. Дай ми живот или ако умра, не ми позволявай да отида в ада. След това другите преживявания бяха наистина приятни. Видях втората ми майка и истинската ми майка. Майка ми починала, когато съм бил на 5 месеца. Никога не съм виждал дори нейна снимка, но можех правилно да разпозная коя е. Втората ми майка почина преди 10 години. Те бяха заедно. Нямах никакъв допир с тях. Всичко, което мога да си спомня, е, че те протягаха към мен ръце. И това, което си спомних по-късно, най-важното поръчение, което съм чувал, и доктор Роулингс ме попита какво имам предвид, аз просто казах, че ги чух да казват, че не можеш да носиш пари със себе си. И когато бях с майка си и втората си майка, видях, че нямаха джобове. Знам, че звучи странно, но се опитвах да запомня всичко, което виждам. След като видях това, следващото преживяване беше, че вървях по пътека с ярки, великолепни, брилянтни цветове от двете страни. Имах малко опит в изкуството, но никой, дори Рембрандт, няма да може да възпроизведе тези цветове. Те бяха толкова сияйни. Тази светлина ме обгърна
Аз вярвам, че това беше Светия Дух. Той ме обгърна и се погрижи за мен. Никога не съм се чувствал толкова добре и в такава безопасност през целия си живот. След като всичко това приключи, осъзнах какво се е случило в действителност. Станало е двойно покаяние. Тази молитва за покаяние не само е спасила този атеист, лежащ на пода, но е обърнала към вярата и този доктор атеист, който го е свестявал. Това е единствената причина, поради която сега мога да застана пред вас и да ви кажа, че има живот след смъртта. И не всичко е само хубаво.